Ами ако късметът не е случайност, а енергия, която можеш да активираш? Защо някои хора сякаш постоянно попадат на правилното място, в правилния момент, докато други се борят с години? И нищо не се променя? Древните учения вярвали, че късметът не идва отвън. Той започва отвътре. Имало една стара идея, която се предавала тайно през поколенията. Че всеки човек излъчва честота. И тази честота привлича събития, хора и възможности. Тоест, ако живееш в страх, съмнение и липса, ще привличаш още от същото. Но ако промениш вътрешната си енергия, а животът започва да се променя заедно с нея. Старите мистици казвали, късметът е състояние на ума. Не е просто шанс. Не е случайност. А синхрон между теб и Вселената. Затова много древни цивилизации имали ритуали за късмет. Не защото вярвали в магия, а защото разбирали силата на мисълта, думите и намерението. Има един древен ритуал, който се прави и 7 дни подред. Много хора вярват, че той променя вътрешната вибрация. И започва да привлича възможности. Ритуалът е прост. Но трябва да се прави с истинска вяра. Всяка сутрин, веднага след като се събудиш, затвори очи за 1 минута. И си представи живота, който искаш да живееш. Не мисли как ще стане. Просто почувствай, че вече е реалност. След това кажи на глас: аз привличам късмет, изобилие и правилните възможности. После повтори: Вселената работи в моя полза. Но тук идва най-важната част. През деня започни да се държиш като човек, който вече вярва в своя късмет. Повечето хора очакват първо живота да се промени и чак тогава да повярват. Но древните учения казват обратното: първо променяш вътрешното си състояние и тогава реалността започва да те следва. Наблюдавай какво ще започне да се случва. Странни съвпадения. Нови хора. Неочаквани възможности. Разговори. Шансове. Сякаш нещо невидимо започва да отваря пътя пред теб. Защото когато човек променя енергията си, той започва да забелязва възможности, които преди са били невидими за него. Може би за това някои хора изглеждат родени с късмет. Не защото Вселената ги избира, а защото несъзнателно живеят в различна честота. И запомни нещо важно. Истинският късмет не е само пари. Той е правилните хора, правилните решения, точният момент и усещането, че животът започва да се подрежда. Така че следващите 7 дни опитай този ритуал. И наблюдавай внимателно. Защото понякога една малка промяна в мисленето може да промени цялата ти реалност. А ако това видео те е намерило, може би не е случайно.